Днес ще ви покажа няколко аромата на Дубай Арома, съчетаващи традиционната арабска парфюмерия с съвременните тенденции. Представям ви серия Collection, симфония от флорални, цитрусови и ориенталски нотки с 4 различни аромата. Първите два аромата Collection Vibe и Collection Gold са перфектни за всяка една жена, която обича сладникави и дълготрайни аромати. Vibe е изключителен аромат с сладка мадагаскарска ванилия, която ви пренася към Ориента. Едновременно е наситен и изискан. Gold е свеж аромат, съдържащ от ямбра, завършени с цитрусови плодове. Той е въплъщение на елегантност и загадъчност. Другите два по-тежки аромата са Collection и Collection Absolute. В класическия Collection ще се потопите в завладяващата привлекателност на ориенталския отзвук, съчетан с цитрусови плодове и сладката дъвка, която оставя незабравима следа от парфюм. Collection Absolute е унисекс парфюм, съдържащ цитруси и флорални нотки. Тези два последни парфюма са идеални за всеки, който обича дълготрайни и тежки парфюми. Ако някой от тези аромати ви е харесал и искате да си го вземете, то в описанието имаме код за отстъпка с 10%, който може да използвате.